Добре дошли в моя канал. За днес яденето е кюфтяна яхния с нахут. Едно ястие, инспирирано от старата българска традиция, защото нахута е бил боба на българина. Знам, че фасува от Америка. До тогава какво сме яли? Много неща, но без боб. Ето това е нахута, който ще използвам днес. От Арте Плевен. Той е с изключителен вкус и нахута е подходящ за всякакви диети. Той е много популярен в редица страни. В Европа е изключително обичан в Испания. И както казах, в старата българска кухня са се готвили не едно и две ястия с тази чудна култура, която вече стана много популярна покрай традиционния хумус. Но какво трябва за кюфтяната яхния? Разбира се, кайма, малко ориз, лук, подправки. И така, сега ще нарежа една малка главичка круми тук и ще сложа в купата, където ще умеся каймата за кюфтета. Предполагам ви прави впечатление термина кюфтяна. Да, така е старото име на това ястие в Велики Преслав. Мен много ми харесва и затова сега го показвам и на вас. Специално когато се прави кайма за кюфтета, лука винаги трябва да е много ситно нарязан, защото като има по-едри парченца, по-трудно се оформят кюфтетата и някой от тях може дори да се разпадне. На практика това ястие с много богат зеленчуков сос и може да се яде без хляб заради присъствието на нахут. Това е идеята. Това е препоръката ми. В тази купа го слагам и прехвърлям каймата. Каквато кайма прецените, такава. И с телешка, и с свинска става. Подправям с черен пипер. Обичаме пикантния вкус в България. Сол на вкус, но не повече от равна чайна лъжичка. И за спойка ориз. Един кривич. Това е народната мярка. Шепичка. 50 грама. Кафена чашка. Толкова. За да отговарям на европейските очаквания. Слагам ръкавици, омесвам добре каймата. Може да обогатите с магданоз, чубрица, риган, каквото решите. Но това е основата. Ще се фокусирам основно върху вкуса на соса, който да облее кюфтетата и да направи яденето нечувано вкусно. И малко водичка, за да ми е по-лесно. Ето така, хубаво да се умеси каймата. И оформяте кюфтенца. По стандарт между 50 и 60 грама. Какво означава това за по-незапознатите? Колкото топка за тенис на корт. Сега оформям кюфтенцата и ги слагам в тази чиния, за да са ми под ръка. Няма нужда да се пържат предварително. Прави се сос. Хубаво е да притиснете сместа и да направите ето такава форма. И последното кюфте вече е оформено. Ще подготвя соса по старата българска кулинарна техника, което означава задушаване в мазнина и вода, докато се изпари течността. Ето как става това. Сипвам олио и малко вода. 4 лъжици мазнина и 6 лъжици вода. Този начин на задушаване обаче се прави в студена среда. Слагам зеленчуците и тогава загрявам и чакам да се изпари водата. С много кромит лук се готви тази яхния. Сега нарязвам ги на по-едро, за да се усещат в яденето. Значи на половинка и след това на, както казват в някои райони, нокът. Ето това имат предвид. Ето така. Бях го забравил този термин, сега се сетих като го видях. Слагам лука в тенджерата. И за да има по-силен вкус, е добре да посоля. Казах, че имаме богат зеленчуков сос, хромит лук, морков, зелена чушка, градински домати или консервирани, каквито има. И моркова отива в тенджерата. Сега остава зелената чушка. С една чайна лъжичка посолявам зеленчуците. Ето вижте, течността трябва да е под нивото им. Това е правилният метод за задушаването. Така
Всички, които имат проблем с пърженото, получават едно щадящо корема ядене. По-вкусно за мен става, когато ги запържа зеленчуците, но искам да покажа и стария начин на готвенето. Щом водата заври, слагам капак и 5 до 10 минути чакам да се задушат, за да се изпари течността. В яденето има и домати, казах вече. Сега ще ги обеля, да ви покажа още една практична, не искам да казвам думата джаджа, но един инструмент на зъбения нож. Той е точно за белене на домати. Става много лесно. Ето вижте как. Ето. А стария метод беше с обратната страна на ножа. Започвате да натискате домата и после белите. Това е по-трудният начин. Не винаги имало такива назъбени ножове или белачки, да ги наречем. И нарязвам на дребно или настъргвам домата. На мен ми е по-лесно да го нарежа. А ето, че течността вече ври. Сега ще намаля температурата и под капак изчаквам да се задушат. Вижте сега как изглежда основата на соса. Това трябва да се получи. И сега започвам подправянето и добавянето на доматите. Червен пипер и кимион. Солта вече я сложих и сега изсипвам доматите. Неповторим аромат на българска градина, какъвто само по този начин може да се случи. Червения пипер, кимиона, домата, всичко това заедно с чушката и с моркова става наистина перфектно. Посолих го и е време да сложим нахут. Консервиран нахут от Арте Плевен. И с него можете да гарнирате любимата си зелена салата. Готви се с всичко. Месо и без месо. Време е да налея водичка, да стигне до нивото на продуктите и да сложа кюфтетата. Нахута може да се поднесе, т.е. да се подправи с всяка подправка. С кимион, както аз вече направих. Тук ще добавя джорджен, но в самия край, тъй като при дълго време се губи неговия аромат. Целина, чубрица, риган, босилек, росмарин слагат в другите държави. Така че това, което ви харесва като аромат, можете да го сложите. Няма подправка, която да не се съчетава с нахут. Ето така, кюфтенцата трябва да са над водата. Щом заври, слагам капак и задушаваме 30 минути. И яденето е готово. Това е цялата философия. 30 минути работа и още 30 чакаме, за да се сготви. Нищо не може да се сравни с вкусния ароматен джорджен. Няколко минути остават, за да се поеме аромата на тази чудна подправка, без която нито една българска яхния с боб не става, съответно и с нахут. Традиционно, уплътняването в нашата кухня става с брашно. То може да се запържи, може да се запече. Аз обаче, за да не чакам повече, го уплътнявам с нишесте. Това е отклонение от националния ни стил и вкус. И за 4-5 порции е достатъчно да сложа една супена лъжица натурално нишесте. Без значение дали е пшенично или царевично. За всеки случай, за по-младите и начинаещи, да не объркате да сложите нишесте с ванилия или лимон или десертно с ягода. Натурално пшенично нишесте. То си пише. Или от картофи. Може и от ориз, разбира се, тапиока, но да не изреждам всички възможности. Нишестето обаче се залива с студена вода преди да се смеси с горещата яхния. По същия начин може да уплътните с брашно. Една лъжица брашно с няколко лъжици вода, но тогава трябва да чакате няколко минути да ври, за да се отнеме суровия вкус на брашното. А с нишесте не е нужно, то е с неутрален мирис. Но по всичко личи, че е готово яденето. Дегустация преди да поднесем ястието.
Така си го представях. Уха е на много вкусно домашно блюдо. Аз съм готов. Наготвих, сега мога да почивам. Но преди това искам да благодаря на Арте Плевен за спонсорирането на това видео, за прекрасния нахуд, както и всички останали зеленчукови и плодови консерви, които те предлагат. Ориз, боб, леща. До сега грешка няма. Както те казват, класата на масата. Имате едно класно ядене, което ще ви допадне, убеден съм. И ще усетите магията на старата българска кухня. Тя е тук. Довиждане! Абонирайте се за моя канал, за да научавате и новите рецепти, които публикувам.